ние не поставяме никакви условия, нито свързани с кресла, постове, позиции в държавните институции, нито пък ще бъдем златен, сребърен или не знам си какъв пръст. Така че мълчаливо, тайно, зад кулисно да подкрепяме с кворум или пък да станем, така да се каже, патерица на която и да била друга партия. Изборите вчера показаха едно, че огромната част, по-голямата част от българския народ не вярва на така наречената установена от статуквото политическа класа. Подобни стойности на ниска избирателна активност не са регистрирани през последните 25 години, откакто се правят избори. И това не се дължи на хубавото време, както някои се опитват да кажат. Хубавото време, хората излезли на разходки и затова не отишли да гласуват. Това негласуване на българските граждани се дължи на факта, че те не вярват на партиите, които вече ни управляваха и които вече показаха и доказаха с правителствата, които съставяха през тези 25 години, че ще решават проблемите на хората.